Зеленият пакт е не просто акт на Европейската комисия, а база, която ще определя развитието на България и Европа през следващите 30 години. 2050 година ще трасира пътя на страните от Съюза. Единната позиция е, че страната ни ще е една от най-засегнатите в Европейския съюз по отношение на трансформациите, които предстоят във всички икономически сектори, подчерта професор Дулевски, председател на Икономическия и социален съвет. Нашата единна позиция е, че България е една от най-засегнати страни в Европейския съюз по отношение на трансформациите, които предстоят да се извършват във всички икономически сектори. И ние трябва да отчитаме това, гледайки бъдещето. И трето, едновременно с това, Икономическия и социален съвет на България подкрепя безусловно идеята Европейския съюз да се превърне в лидер на процесите за постигане на неутралност по отношение на климата. Тоест, ние не отричаме, не отхвърляме идеята, но искаме тя да се намери адекватните и взаимноизгодни проекции в отделните страни, в случая в България. Също така, мисля, че в становището вие ще откриете единното ни мнение, че имаме основателни причини и резерви по отношение първо на скоростта на процесите, колко бързо трябва да се случват някои неща. Според Икономическия и социалния съвет, дискусията трябва да продължи с всички останали страни, за да се стигне до консенсус, като тук трябва да се включат и темите за последствията от COVID-19, както и новия план на Европейската комисия за възстановяване на Европейския съюз от пандемията. Като цяло, обаче, считаме, че целта на зелената сделка е благородна, но преходът трябва да е справедлив и да води до повишаване на благосъстоянието на европейските граждани. До края на тази есен климатичният закон ще бъде приет и всяка една членка ще трябва да го изпълнява, ако разбира се не постигне някаква дерогация. България не приема официалната цел, която се тиражира от Зеления пакт, като междинна цел 2030 година парниковите газове да бъдат намалени с 50% или 55%, двете числа вървят заедно, още няма яснота кое всъщност ще наделее, но ние не приемаме и двете числа. България легитимира със своето съгласие Парижкото споразумение – 40% намаление на парниковите емисии. Друго, за което настояват синдикалистите, е да не се пренасочват национални парични постъпления от продажба на емисии.